Здравейте, уважаеми зрители, отблизо на вашите екрани, което автоматично означава, че ви очаква близо час, в който всеки гост е положителен герой. На предаването си има традиции, така че нека първо започнем с добрата новина от света. Днес тя идва от Ливърпул, Англия, където семейството на герой от Втората световна война, Бил Колдуел, най-накрая получи неговата картичка от фронта. И то само с едни нищо и никакви 78 години закъснение. През 1943 година, когато за първи път влязъл в армията, Бил Колдуел написал картичка на семейството си, сложил своя снимка и казал на пощальона тутък си да я пусне към Ливърпул. Вътре пишало: е, най-накрая облякох синята униформа. Не мислех, че ще е чак така тук. Човек няма никакво време за себе си. Но всичко е наред. Ще ви напиша подробно писмо, веднага, що ми се отвори възможност. Така че, моля ви, изчакайте ме. Остават ми 13 седмици на фронта. Изпращам ви цялата си любов, Бил. Е, семейството е почакало малко повече от 13 седмици, за да получи картичката, а от кралските пощи признават, че си нямат ни най-малка представа какво се е случило. Но децата на Бил, който отдавна си отишъл от този свят, казва, че е било за добро, защото били изключително трогнати толкова години по-късно отново да видят почерка му. Всяко зло за добро, както се казва. А сега е време да ви представя и днешните ни гости. Ето кои са те. Днес предаването ще видите Димитър и Христо. Един дует с модерен поглед към родния фолклор. В деня на поезията ще ви срещнем и с Галабина Митева. Отблизо Симона Петкова за професионалния женски футбол по света и у нас. Луда за работа, болна за честност. Столетниците на България, баба Линка от село Чупрене. Уважаеми зрители, днешното предаване го започваме музикално. Следва да ви срещнем с две много талантливи момчета, чието клипове на леко модернизирани, но с много финес фолклорни песни имат по над 1 милион гледания в YouTube, което може само да ни радва. Ето как звучи Девойко Марихубава в изпълнение на Димитър и Христо.
Девойко Марихуба в изпълнение на Димитрия Христо, уважаеми зрители. Елате, момчета, сега при мен да ви питам аз тук едни неща. Здрасти. Здравейте, здравейте. Аз ще подам така обаче. Не мога, просто трябва да поздравя. Много си стилна. Благодаря ти. О, колко сте мили. Момчета, няма да скрия, че през седмицата отговорният ни редактор, който слуша няколко пъти песента преди предаването, се просълзяваше многократно. Много добра работа сте свършили с песента. Има над 1 милион гледания в YouTube. Това не се случва винаги на песни, които имат фолклорни мотиви. Вас изненада ли ви този успех на песента? Хем да, хем много се надявахме. Беше до някаква степен логично. Разбира се, това са съвсем реални гледания и не сме стотинка инвестирали в това да бъдат култивирани по някакъв начин. Затова сме много благодарни на всички тези хора, които сами са намерили тази музика в интернет. Страхотни си, това не е единствената песен, която е постигнала наистина такъв успех ваш. Кажете ми сега, защо така сте се ориентирали към фолклора и лекото му модернизиране? Да го направите така, че хем 15-годишните консуматори на поп-музика в България да го харесват, хем бабите им да не ви се мръщат, че слушат това нещо. Ние така сме възпитани. И примерно това в моя род е предавано от поколение. Дядо ми се е занимавал с изкуство, баща ми, сега и аз. Семейство на Митко са също традиционалисти, така че ние сме възпитани по този начин към българския фолклор, към любовта, към българското кино, ако щеш, и всичко българско, така че... Но освен това сме израснали любовта. В 90-те години, сме израснали, когато българската музика доста се промени спрямо предишните си години. Разбира се, и едното и другото е добро, но промяната е донесла нещо, което в така нашите тинейджърски години, всъщност ние сме се формирали като, може би, музикални вкусове. И затова смятам, че именно тези версии са, да ги наречем, успешни, благодарение на този привкус на 90-те до към 2000-те години. Моите погледи към българския фолклор често приличат на тези, които правим до сега. А какъв е вашия музикален вкус, който се е формирал? Фолклора наистина ли присъства така наситено в него? Ами, като деца не мисля, че много е присъствало. То е присъствало по задължение по някакъв начин, но се е превърнало в удоволствие, когато сме свикнали да го изпълняваме с приятели, може би, или да го слушаме в изпълнение на приятели. И мисля, че и двамата имаме такива приятели, които изпълняват автентична такава музика. Родолюбци. Но всъщност не е трудно да обичаш българския фолклор. Мисля, че във всеки от нас и по-логично, може би, след 20 някоя година се изяви като така същинската любов към българския фолклор. Абсолютно, той е изключително красив и се надявам самите българи ние да го ценим много повече, защото знаем в чужбина хората как изключително много се радва, да, и много ансамбли и пазители на българския фолклор, които са ни гостували, казват, че всъщност в чужбина те правят такъв невиждан фурор. Всички, нали, искат няколко пъти да излизат на бис и прочие, докато тук не винаги е толкова оценяван. Обаче ми се струва, че в последните 5 години има някакво такова нахлуване на нашите фолклорни ритми и в българската поп-музика. Така ли е вие като хора, които се занимават с музика, или аз греша нещо? То е логично. Може би сега това, което се случва, поколението се смени и го приема за нещо ново. Това беше точно пак 90-те години и всъщност и Стефка Саботинова с Притури се планината. Това беше една от първите, може би така, по-смело реализирана дори денс, може би, версия, въпреки че тя беше продуцирана не от българи тогава. И естествено е получила своята световна популярност, може би благодарение на това, защото ако бяхме само български екип, ще е друго. Едва ли някой от нас открива топлата вода при всички положения, но е нормално да се завъртат нещата. Както в момента пък 80-те е много интересна вълна, която повлиява на съвременната българска музика, така може би и на нашата музика. И това ще се случи. Може би това е най-добрият начин днес да се предава нашия фолклор, пък и не само от поколение на поколение. Разбирам. А той ще продължава ли да присъства така усилено в вашата музика? Знам, че имате нов албум и видях ваше изпълнение на Лалели си Зюмбюли си, което е снимано в пещерата Сева Дупка, където влагата е над 90%, 7 градуса е целогодишно там. Как се пее въобще в такива условия, момчета? Ами, когато се заседиш малко повече, специално за пещи хора, със сигурност не е приятно. Но... Като ти свършва кислорода, за никой не е приятно, но... Постоянно питах режисьора, нали, абе, нали не сме като риби? Нали, беше много забавно, но всичко трябваше да се случи като цяло много бързо, в един тейк буквално, защото нямахме много време, но
искам да кажа, че когато атмосферата и обстановката е такава, пък тя започва да въздейства на артистите. И Митко, разкажи за капчуците от сталактитите. Мисля, че беше чуват се капки, беше много интересно. Как се формира буквално една пещера, се чува в нашия буквален аудиозапис. Ние направихме и аудиото и видеото едновременно. А не може да не ти въздейства. Записахме го с 8 микрофона общо, въпреки че се виждат на видеото само 2. Успяхме да уловим част от много интересната, уникална акустика на пещера Съевата дупка, където всъщност така наречената концертна зала, макар и с тези температури, тя е използвана за концерти на живо преди време. Но как е стояла точно публиката толкова време, не знам. Разбирам. А това ще бъде ли? Вие имате нов албум, сравнително нов всъщност, и тази песен е част от него. Точно така. Но разкажете ми, това ще бъде ли нишка в останалите клипове, които предстоите да направите от албума, да бъдат на такива мистично заредени, емблематични за България места или не? Коментирали сме го с Димитър и като цяло винаги, когато сме на участие, имаме възможност, сме били почти във всеки един едно кътче такова красиво на България и сме се старали да посетим най-интересните места в България, така че аз лично бих се съгласил на такова нещо. Предполагам и той на 100%. Аз се стара за сега във всеки аранжимент по някакъв начин да вплитаме акустика от нещо българско, въпреки че не си личи особено. И много ми се иска във всеки следващ продукт, т.е. албум, да имаме поне по един проект, който да сме и заснели някъде в красотите на България, както правим до сега. Тук е момента, може би, да уточня, че ние използвахме за още предишния си албум и за песента Девойко, която чухме. Да. Използвахме малко нелегално записан шум и акустика от една друга пещера, някак коя да не ме санкционират. И това е нашия албум, който е нашия пръв и дебютен албум все още. Вторият е само в интернет, физически не е наличен, но скоро може би ще бъде. И тук е и нашата Девойка, оставям го тук. О, много ти благодаря, ще го споделя с отговорния. Да. С отговорния ни редактор ще го споделя този албум. Инструментал, да, ако обичаш да пееш. Да, аз се обичам, но никой не обича да го чува. Няма значение това. Да. Вие правите и кавър песни, нали така? Има ли според вас предимство кавъра пред оригинала? По принцип, когато правиш кавър на някое парче, обработка в нашия случай, това вече е изпипана методика. Тоест, хората вече са го възприели по един начин. Тоест, ти трябва да възобновиш живота на това парче по един нов начин. Докато като правиш авторска музика, тук вече, нали, идва момента, дали ще се хареса на хората, това ли е парчето. И има го това като притеснение от артистите, но хората, според мен, които се занимават с изкуство, не трябва да спират да бълват. Без значение дали ще се получи или не. Тоест, дори ако не се получи, трябва постоянно, докато се получава. Надяваме се, че при нас се получават и налагаме едностилие, независимо дали е авторска музика или кавери. Опитвам да балансираме това нещо, да имаме наистина кавери, които естествено сами по себе си помагат самите песни да получат по-бърза популярност, но авторската ни музика смятам, че не остава на заден план, затова свидетелстват нашите албуми. Има ли българска песен, до която обаче не бихте припарили, така че не бихте и направили преработка кавър? Говорим за български фолклор или като въобще за българска песен, до която въобще не бихте направили кавър, не бихте посмяли да направите такова нещо? Има една невероятна българска песен, която се случват вече няколко кавъра на нея, но това е една съвършена симбиоза, ако така мога да нарека, за онова време, и това е на Паша Христова "Повей ветре". Песен, която обожавам. Тя е така наречена конкурсна, защото е по-сложна за изпълнение, богата хармония с различно темпо вътре. Но това са песни, които заслужават техния оригинал да звучи максимално дълго. Разбира се, всеки друг кавър е добре дошъл. Ние много обичаме да правим експерименти, да пеем женски песни. Много съм си го мислил, но това е песента, към която няма да посегна. А ти има ли за теб такава свята песен? Чакай, че потънах в очите ти. Замислих се, когато те попитах за фолклорната музика, че примерно аз, пък и предполагам и Димитър, не бихме се докоснали до този най-автентичен фолклор с специфичната орнаментика. Аз имам една много любима песен от Тракийския край, "Радина мама думаше". Така че определено не бих се докоснал до такъв тип музика изпълнение, защото не знам дали ще ми се получи. Все пак има такива училища, хората го учат това. Така че ние си правим нещата по нас и начин. Той е кимал одобрително през цялото време. Кимал одобрително. Когато става въпрос за вашата авторска музика, знам, че сега в края ще ни изпълните една такава ваша песен от последния ви албум. Коя е тя и ми разкажете малко повече за нея, как я създадох, понеже вие сами справите музиката? "Залагаме на трябва да остана". Това е песента, която написах по време на
първата ни възможна така тежка изолация миналата година, в още края на март, може би, силно вдъхновена от самотата, която предизвиква всъщност една такава изолация в един автор, един изявяващ се редовно музикант. Това го направих заедно с текста на Кристиян Гранчаров. Заедно направихме и текста. Останалите неща са на мен. Кажи се. Опитам се да не бъда. Но всъщност рядко правя така продукция, в която главно аз да съм действащото лице на всяко нещо. Но от години не беше се случвало, но съм много щастлив, че се получи. Песента стана от само себе си, защото в рамките на един ден беше готова. Ами смятам, че не ни останеш от друго, освен да я чуем. Момчета, ще ви поканя отново на нашата импровизирана сцена. Уважаеми зрители, Димитър и Христо. Знам, така е по-добре, сам избрах промяната, щом съм нужен за света. Идвам с тебе на далеч нощта, забранено няма, щом заспя. Идвам с теб, но само в съня. Трябва да остава тук още малко, ще мога скоро да обичам. Трябва да оставя тук още нещо, нещо повече от твоето време. Трябва да оставя тук още малко и ще мога скоро да обичам. Трябва да оставя тук още нещо, нещо повече от твоето време. Уважаеми зрители, днес е Световният ден на поезията. В тази връзка сме поканили една жена, която мнозина наричат ранения ангел на българската поезия. И наистина живота ѝ е доста тежък. Човек може би, когато си представя поет, не го вижда как през деня пасе овце, а вечер пише красиви слова в рими. Но точно това е една миниатюрна част от живота на гостенката ми. Нещо, с което трябва да се гордее, защото днес има изключително близка връзка с читателите си, които толкова харесват, че дори лично събират парите, за да издадат една от стихосбирките й. Уважаеми зрители, при мен е раненият ангел Галабина Митева. Здравей, Галабина! Здравей, Боряна, много се радвам. Честит професионален празник! Благодаря. Радвам се, че на този ден на празника на поезията сме заедно. Аз също много се радвам. Разкажи ми сега, не мога да не започна разговора, питайки те, кой те рани така и защо, и кой те кръсти всъщност раненият ангел на българската поезия. Така ме кръсти един поет преди много години, така ме видя. После така започнаха да ме наричат моите читатели. Истината е, че така се чувствам и аз. Истината е, че светът ранява ангелите или светът не е място за ангели. Поетите със сигурност ги ранява света. Имам един стих: светът убива своите поети, за да им кичи гробовете с цвете. За жалост така се случва, да. Посмъртно после всички така, ви цитират получават, и по-късно ви оценяват. Получават, така, да, но е така необходимото признание, почет и любов аз поне получавам и приживе, но така, светът ранява. Светът ранява. Светът не е място виждам, за поети. Виждам, че искаш да ми прочетеш нещо. Да, аз искам към... да се представя, нали, Световния ден на поезията, да я поздравим нея и да поздравим нашите зрители. Да се представя с няколко куплетчета. Аз имам няколко стиха, които са моя визитна картичка. Аз случайно минавам от тука и не търся пари, нито слава.
Аз вървя и събирам поука по пътеки, които раняват. Остави ме. Така си живея. Не умея да бъда практична. Ако някъде спра да се сгрея, дъх на обич оставям. Различна. Остави ме. Случайно минавам. Аз съм птица. Защо ми е стряха? Имах много любов да раздавам, но сълзите, сълзите презряха. Остави ме. Минавам случайно по пътеката къса на дните, ала идвам от минус безкрайност и отивам оттатък звездите. Остави ме. Минавам случайно и не съм от човешката раса. Аз съм част от голямата тайна, за която не сме дорасли. И когато поема нататък, че земята не ми е присъща, две пера ще отроня в съня ти. Знак, че ангел те е прегръщал. Много хубаво наистина стихотворение. Наистина благодаря. Загатва част от твоята същност. Сеща се тъга. Има нещо ангелско в него. Да, абсолютно, да. Очевидно, да, наистина ти се приемаш така. Но нека разкажем малко повече за твоя живот, за онези, които все още не са се докосвали до твоето творчество и до твоята персона на поетеса. Ти учиш педагогика в София, но нещо така се случва в твоя живот, че решаваш да се преместиш в родното си село. Защо така? Да се преместя в родното си село... Това всъщност... Моите избори са избори на душата. Избори на душата. Абсолютно, не да. На практичното, така ли? Абсолютно. Аз не правя никакви избори. Цял живот съм така. Душата ми прави своите избори. И аз просто я следвам. И така много лесно се живее. Всъщност, поне при мен е така. Мой избор беше да запиша педагогика в Пловдив. Това беше в Пловдив. Пловдивски университет. Това беше моя човешки начин да се интегрирам по някакъв начин там, където душата искаше да се върне. При светулките и щурците, там, където небето е синьо и има звезди. Тук за 16 години живот в София аз не съм виждала звезди. Първо смятам, че всеки човек се ражда не случайно там, където се ражда. И където и да го води пътя му през целия му живот, рано или късно трябва да се върне там, където се е родил. Тоест, когато се завърна към корените си, ти тогава усети най-близко себе си. Абсолютно, да. Аз тук съм била тия 15 или 16 години. Бях икономически емигрант, може да се каже. Да. Тук просто оцелявах икономически. Работех тук, работа имаше много. За да издържам децата си, докато учат. Кажи ми, ти когато се премести на село ли всъщност започна така активно да твориш? Ти имаш вече издадени няколко стихосбирки? Да, разбира се. Значи аз, когато дойдох в София, имах вече издадени 3 стихосбирки. Но аз тук за 15 години не съм написала и 15 стиха. И след като се завърнах, последвах душата си там, аз там за 6 години написах 3 книги. С по 100 стиха вътре. Толкова много, толкова продуктивно всъщност ти се отрази от това завръщане към корените ти. Да, т.е. виждаш ли как душата винаги знае къде отива, защо отива. И въпреки трудностите всъщност, както казах в началния нос, налагало ти се дори да пасеш овце летните месеци през деня. Абсолютно, не, то не ми се налага. В смисъл, това съм могла да намеря само, това ми като предложиха. То не са ми предложили, аз съм търсила и така случайно стана, 2 лета съм пасла овце. Но овцете, това беше всъщност най-щастливия ми период. Да. Аз овце бих пасла, ако имах пари, с които да си плащам сметките и да си купувам хляб, овце бих пасла всеки ден абсолютно безплатно до края на живота. Ти имаш предпоставки абсолютно да ненавиждаш света. Както казахме, имала си тежко минало, налагало си да живееш с 20 няколко лева на месец, самата ти си го казвала. Но въпреки това си намирала начин да твориш и да създаваш стихосбирки. И нещо повече, ти имаш много близка връзка с твоите читатели, с които не всички поети могат да се похвалят. Как се случи това нещо? Ами не знам, това е от поезията всъщност и от това, че аз съм открит човек. Аз не знам друг начин за общуване, освен абсолютно открито. За щастие, казваш, имам предпоставки, може би е така, но аз имам една много голяма дарба, един голям дар, така от небето, по-голям от поетичния талант. И той е да не мога да мразя. Аз мога само да обичам наистина. Това е... Няма по-голям дар от този. Според теб, в какви условия се ражда най-хубавата поезия?
Ах, не знам, не знам как се ражда, може би за всеки случай различно. Моята се ражда на небето. Тоест, аз получавам своите стихове в абсолютно готов вид. Нямам никакви заслуги, спуснати никакъв мой свише, труд. Абсолютно. Значи, просто те се раждат в най-неподходящи моменти в, тук на физическо ниво, нали? Когато нещо бързам, когато тръгвам. Така. Но аз не влагам труд, освен този да записвам колкото мога по-бързо. Понякога идват по-бързо, отколкото аз мога да пиша. А относно читателите, те са всъщност моята единствена любов, мога да го кажа съвсем отговорно, и моето истинско семейство. Нали, като изключим децата, те просто не само моите, всички деца, те идват чрез нас. Да. И времето, в което живеем сега, родството е по енергия, по дух, а не по гени, по кръв и плът. И в този смисъл читателите са моето истинско семейство и наистина любовта е взаимна и голяма. Понякога си мисля, че тази огромна читателска любов ме спасява от земната омраза на мястото, където съм, където живея, където няма да мръдна повече никога оттам, защото аз 10 години живях по този начин и спокойно мога да изкарам още 10 или колкото. Дай Боже всеки му такова голямо изплутено семейство като твоето в такъв случай. Много ти благодаря, че беше наш гост точно в Световния ден на поезията. А ние, уважаеми зрители, се разделяме за едни кратки реклами и време. След това отблизо продължава. Вижте как. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Отблизо Симона Петкова за професионалния женски футбол по света и у нас. Луда за работа, болна за честност. Столетниците на България, баба Линка от село Чупрене. Здравейте отново и след рекламите. Вие гледате отблизо. През седмицата наш зрител Даниел Пенев ни писа с предложение да поканим едно много вдъхновяващо момиче. Но тъй като тя е професионален футболист и в момента играе в чужбина, се наложи да ни гостува виртуално. От срещата ми с нея мога да ви кажа, че тя е едно наистина прекрасно и много амбициозно момиче. Но ще оставя сама да ви се представи. Здравейте, аз съм Симона Петкова и съм на 27 години. Родена съм в град Габрово и в момента играя за швейцарския отбор FC Лугано. Днес гостувам на вашето предаване отблизо. Здрасти, Симонка. Колко часа при теб? Един час сте назад и ти трябва да отиваш на тренировка с малко, нали? Здравей, да, 10:15 и след малко трябва да се запътвам към терена. Как се зароди твой интерес към женския футбол до толкова, че да искаш да го превърнеш в твой професионален път? Това се случи на един матч с националния отбор девойки до 17 години. Това беше първият мой официален матч на голям терен. И просто, когато чуеш химна на България, изтръпваш, случват се едни емоции и тръпки в корема ти. И тогава човек може би осъзнава, че това иска да прави, това чувство, което се появява, е просто неописуемо и трябва да го преживееш, за да го обясниш. Да. И тогава си каза, Симоно, ти ще станеш професионален футболист, пък каквото ще да става, така ли? Ами, аз си казах, че ще дам всичко от себе си, за да футбола да стане, нали, моя професия, както е днес. И че явно трябва да направя много неща, преди да се случи това, реално да стане действителност. Да. Колко време всъщност ти отне, за да станеш професионален футболист? 10 години. 10 години. Да, ти казваш всъщност, че пътя ти към професионалния футбол всъщност е бил, цитирам теб, голямо ходене по мъките, както казваш ти. Много трудно ли се получиха нещата? Да, защото женския футбол преди 10 години не беше развит. Аз започнах да тренирам футбол, когато бях изключително голяма. Значи на 16 години започнах да тренирам футбол, което е твърде късно. Но женския футбол в последните 4-5 години набира скорост, развива се. И ето аз днес се гордея с факта, че футбол е моя професия, имам професионален договор. Но 5 години назад във времето нещата не изглеждаха толкова добре. Симона работеше на бургерите в Лондон, ходеше на работа, на тренировки, съчетаваше дори образование с това нещо. И футболът беше като хоби, въпреки че отнемаше изключителна част от ежедневието ми.
А как като хоби ти тогава в Англия си играла в няколко отбора всъщност? В Уотфорд си играла и къде другаде? И в Лидс. Значи аз отидох на четвърти дивизионния отбор Лидс. Това беше моя първи клуб извън България. След това се качих 200 пала нагоре, играх в Уотфорд Лейдис. Това са втора дивизия и в момента в Англия. Но аз бях семи про. Парите, които изкарваш от футбола като семи про, е все едно да си в България на 4 часов работен ден. Парите са нищожни и за да живееш в Англия трябва повече. И аз исках да имам повече, аз обичам моята свобода. Искам мама, като се обади майка ми, има нужда, примерно, аз да мога да помогна поне финансово, понеже не съм част от семейството, реално аз отсъствам постоянно. Поне да има нещо да се чувствам полезна и да мога да помогна. От тази гледна точка винаги съм работила и съм си доставяла така, финансовата стабилност, която търся. Аз защо не мога да си го представя това нещо, понеже ти ми каза, че имаш всеки ден тренировки по няколко пъти на ден и просто това нещо трябва да е било наистина нещо, което много искаш в сърцето си, за да можеш да тренираш, да работиш на бургерите, както каза ти, и да гониш все пак някакво образование. Това въобще как ти стигаха 24 часа в денонощието на теб тогава? Заспивала съм в автобус, в влак. Нали, липса на сън определено се отразяваше, но ето днешно време наваксвам. При първа възможност лягам и спя на обед. А колко време ти отне да достигнеш от четвърта дивизия в Англия, в момента да играеш професионално в Швейцария и както ти си казвала, изгледа ми е езерото, което е прекрасна гледка и съм си я заслужила с толкова труд. Ами, не знам какво съм заслужила, но усилията, които съм полагала с годините, просто ми се отплащат. Вече имам опит, знам как да се движа на терена, изгражда се, физическите качества се изграждат. Така че не бих казала, че един малък период от време. Всичко се насъбира, просто човек трябва първо да работи и после да се облагодетелства и да трупа, нали, дивиденти и такива бонуси, като гледка в Лугано или пътуване в Женева, които се случват сега. Ти ли си единствената българка в отбора в Лугано в момента? Не, има още едно момиче, казва се Лора Петрова и тя както мене така се радва на първи професионален договор в футбола и първи опит с отбор извън България. Ти казваш, че в Лугано вече си много оценена всъщност и когато има да се бият дуспа, много често се обръщат към теб. Това ли е най-голямото щастие за професионалния футболист? Да му се довери по този начин отбора? За мен лично е доверието, което се печели на терена и как изграждаш твоето име. За мен е по-важно от всеки един медал, от всяка една купа или от нещо индивидуално, което ти можеш да постигнеш. Мога да кажа, че вкарах страхотен гол срещу Сервет миналата събота. Сервет са шампионки, но гола наистина удоволствие да вкараш гол и то беше хубав гол. Идеята е, че ако имат дуспа и ми гласуват доверие, аз се чувствам много по-добре. За мен това е доверието, което съм спечелила и доверието, което имат другите, не моята вяра или моите качества. Нещо, което другите ценят в теб. И това е една по-голяма победа, по-емоционална със сигурност. А кога си чувствала най-голяма отговорност да лежи на твоите рамене като състезател? Всеки един матч, защото играя в предни позиции и от мен зависи да вкарам гол и отбора да побеждава. В футбол, знаете, игра на голове. Трябва да вкарваш голове, за да си вършиш работата реално. Много хора наричат футбола всъщност стар футбол, най-великата игра. Как ти като човек, който е отвътре, кажи ми какво е толкова специалното на футбола, че да си заслужи царската титла? Футбол е магия. Човек трябва да живее с това нещо. Не се стича само до една тренировка или до един матч. Ние живеем в съвсем различно ежедневие, но също сме хора, като всеки един, както ти трябва да сготвиш, да отидеш на пазар, да пуснеш пералня, да се нагласиш за вечеря. И въпреки всичко носиш 90 минути на адреналин на феновете, които обичат футбола. Така че мисля, че футбол е просто начин на живот. Не се стича само до един матч и една тренировка. А в какво се крие магията на футбола? В моментите, които се създават на терена. Голове. Това е наистина чудесно. Кажи ми ти като човек, който, както казах, вече от вътрешната страна гледа на професионалния женски футбол. Кажи ми и като човек, който е играл в България, в Италия си била, в Англия си била, в момента си в Швейцария. А на какво ниво е българския родния женски футбол? Стоим ли достойно до другите страни?
За жалост сме малко по-назад от другите страни, понеже не се състезаваме. Женският национален отбор още не е включен в квалификации, което е проблем, защото едно 19-годишно момиче, когато напусне, значи започва малко по-назад. Националният отбор е разграден девойки до 17, до 19 години и жени. Какво правиш ти с 19-годишните момичета, които вече нямат право да играят за девойки? Ти, ако нямаш жени и не участваш на квалификация, как мотивираш момичетата на 19-годишна възраст, които вече знаем, търсиш независимост, финанси, искаш да се отделиш от семейство? 19 години е един период жизнено важен за всеки един човек. Реално ти вземаш живота в свои ръце. И футбола в България не може да ти обещая нищо, дори ни квалификации. Квалификациите са международната сцена, които ти виждаш вече къде са, нали, големите отбори, къде са парите, къде е бъдещето и къде може би ти искаш да стигнеш. Това е липсата между България и останалите държави. Докато Гърция, нали, обикновена държава като Гърция участва в квалификациите. Ние в приятелски срещи бием Гърция, но ние не играем срещу Германия и срещу Англия, понеже не сме включени в квалификационен цикъл. Там е разликата между България и другите държави. Тоест проблемите не са в по-малко талант, който имаме ние. Ние напротив имаме много талантливи състезателки. Проблемите са чисто вътрешни и административни, едва ли не. Да, абсолютно. Българският футболен съюз трябва просто да вземе едно решение и да подкрепи нашата мечта и всичко това, което сме вложили, защото колко години подред България няма представителен отбор за жени, но държавно първенство се провежда. Има момичета, които ходят с надежда на тренировка от понеделник до петък, играят матч събота или неделя. И тези момичета заслужават своя шанс. И пак казвам, че качества имаме. Дори и без да играем квалификации, аз съм сигурна, че ако се даде шанс, не бихме разочаровали никого. Това е супер. А ти като наша професионална футболистка в чужбина, би ли си съгласила да менторстваш едно такова амбициозно 19-годишно момиче, което също като теб мисли, че футбол е магия? Да, разбира се, аз окуражавам момичетата, защото ето, дори без квалификация национален отбор, аз съм успяла да достигна и може би вече след мене женския футбол се гледа малко по-добре, дават се повече условия, ще е по-лесно на момичетата, които идват, които са сега на 19 години. Yeah. Ето, аз съм пример, че случват се нещата, с воля и с желание всеки може да успее. А къде мислиш, че си научила най-много по пътя ти? В България, в Англия, в Италия? Кое време за теб е било най-полезно като играч? В Национална спортна академия, когато бях в България, тогава се развих като футболистка. Това бяха първите 7 години, в които аз с отбор тренирах. Понеже в Габрово нямаше женски отбор. Ние сформирахме, защото бяхме домакини. Габрово е сърцето на България и аз съм късметлика да съм родена там, но реално аз в Габрово не съм тренирала и не съм развивала качествата си като футболистка. Национална спортна академия ми е дала базата, но във всеки един отбор аз съм вземала по нещо. Аз отивам там, те вземат от мене моите качества, но аз вземам от отбора опита и знанията, които може да научиш от всеки един треньор. А мечтите ти на теб интернационални ли са или има все пак нещо бяло-зелено-червено в тях? Мечтите ми свързани с националния отбор. Много искам да видя България на европейската и на световната сцена и съм сигурна, че бихме зарадвали голямата аудитория и всички фенове на футбола, които им липсват тръпката, емоцията, страстта. Защото футбол е страст, малко мъжкият футбол е комерциализиран и се търсят само пари. Докато при нас пари няма, ние не играем за пари. И това се усеща, жива е атмосферата, самата тръпка любов може да се усети от всеки един футболен фен. Кажи ми, какво трябва да се направи, за да се популяризира още повече женския професионален спорт в България? Веднага давам един пример. Защо Лора Петрова вкара гол с първия си професионален договор в Швейцария преди 2 седмици? Никой ни не отрази. Оня ден аз вкарвам гол срещу шампионките на Швейцария, Сервет. Сервет играе шампионска лига и се борят с топ-16 нали, отбори в Европа. Аз съм им вкарала гол. Никой от българските медии не ги отразява тези неща. Как ще популяризираме женския футбол при положение, че ние хората навън, които играем, никой ни не отразява нас? А камо ли българската медия да отрази държавно първенство, където няма никой представител на шампионска лига в момента,
няма нищо, кой нали знае колко високо като ниво. Кой ще наотрази? Къде са медиите? Не може да отлъчваме само едно момиче, Евдокия Попадинова, за нея се пише по медиите, но е крайно недостатъчно да се прави реклама само с едно момиче. Има футболистки в България, които заслужават внимание, има момичета като мен и като Лора, които градят успехи извън България, което още по-трудно, и може би само липсата на медия и отразяване пречи на популяризирането на нашия спорт. Разбира се, представяш си колко много момичета, когато чуват за българските успехи зад граница, бих се насочили и те натам. Най-малкото за да добият опит в Шампионска лига, как се играе. Исках да спомена нещо друго. Ако един мъж е играл срещу Ювентус, срещу Арсенал, срещу Ливърпул, със сигурност всичките български медии са на летището и ще чакат съответния състезател. Понеже се случва да съм аз този човек, примерно, или Лора, Няма медия, няма една медия на летището, която да отрази нещо голямо. Докато това е, кражба към феновете на българския футбол. Защото аз съм сигурна, че има фенове, които тръпнат за такива футболни емоции. Не може да играе срещу Ливърпул и никой да не знае. Това е голям клуб. Това е Ливърпул, Арсенал, Ювентус, Милан. Това са, как да кажа, легенди в футбола като цяло, като имена. За всеки един български фен би било гордост. Аз съм сигурна, че няма значение, че съм момиче или утре ще бъде някой друг мъж на тази позиция. Въпросът е да се докоснеш от тези светила и да дадеш емоцията на другите. Личното удоволствие аз съм го изпитала, но феновете не знаят и това не е хубаво. Надявам се наистина това да не те демотивира и да продължаваш напред със същите уверени темпове. О, не, няма демотивация, напротив, тук е нашата отговорност да намерим начин да дадем знанията и да предадем опита, който сме натрупали, защото, както ти каза, едно 18 годишно момиче, ако няма квалификации, това не значи, че трябва да се отказва, напротив, просто трябва да работи много повече, за да може да забележи някой европейски отбор, защото разликата между България и другите страни е много голяма. И за да излезеш и да мериш сили е твърде, как да кажа, трудно. Трябва да имаш голяма мотивация, за да успееш. Много ти благодаря, Симонка, ти мултиталантливо момиче, че днес ни беше на гости виртуално на Отблизо. Благодаря ви и аз. Уважаеми зрители, сега следва рубриката «Столетниците на България», в която ще ви срещнем с баба Линка от село Чупрене. За нея Мира казва, че е луда за работа и болна за честност. Защо? Ще разберете от следващото видео. Хубаво дворче. Дървенца, лозичка и баба Линка. Здравей, баба! Здравей, синко! Млади деца сте. А млади! Теквия имам и я. Имаш ли, бабо? Имам теквия като вас, дечица. Как си, бабче? Добре, само че не видим, синко, Боже. Не видиш вече, да. Хубаво бастунче имаш. Без нега, то ми си братче. Братче. Идва време и за такива братчета понякога. Много се радвам, бабо, да те видя и да ни посрещнеш тук къщичката си. Много ви е хубаво тук. Малко е празно селцето. Няма като че ли много млади. Нема селата, нема. Спрашвам. Нашето село статят е било 300 човека, а сега няма 115. То пак хубаво, ако има 115-16, че има села, бабо, и един човек няма в тях. Да. Ти гледаш телевизия, виждаш как е. Сега не види. Сега вече не видиш. Не види. Ама пък разбрах, че можеш да говориш. Ти може да не видиш, ама говориш, хубаво разказваш. Та ще ми поразкажеш, бабо, искаш ли да отидем да седнем да... Хайде. Да си похортуваме, а? Че аз знаеш ли откъде идвам да те видя? Да, хубаво. Да. И аз се радвам на това. Благодаря ти, бабо. Хайде да отидем да седнем на пейчицата.
Ай. Я имам такива внучки, Влади. Излизаш ли си в градинката, бабо, от време на време или? Не можем, сине. Без Тодорка не можем да мрем. Дъщеря и е Тодорка, уважаеми зрители. Много хубавко се грижи за нея. Чух аз, като тръгна да излизаш навън и тя ти се смее, пък ти вика, хайде, мамо, слагай галошките. Изложи баба Илинка галошките. И аз сложих сутринта галошките и тръгнах да те намеря. Хубаво е. За тебе си го купих, бабо. Щото викам, тази баба сигурно си е изплела някаква жилетка. Чакай и аз да си сложа жилетка. Ти си много плела, бабо. Много, да. Какви неща ми показа дъщеря ти? Много съм плела, работила. Да, виж как хубав шал. Много хубав. Даже дъщеря ти каза, че ще ми подари една ръкавичка. Виж, това ти ли си го плела, бе, бабче? Аз съм и плела за сватбарче. А, за булки на сватба, на... Ама си загубила дясната и сега трябва ми изплетеш нова, бабо. Защото имам само една ръкавичка. Да, ама не видим, душичко. Не видим. Кога имаше, бабо, време да плетеш? Ти все по градината, все по нивите си била. Ти знаеш ли, че пойдем на работа и хурката ми на... Подмишница. Подмишница и... Докато отиваш на работа, да не седиш без работа. Да не седим без работа, предем. Свърши ли се работата на тая земя тогава? Свърши ли? Не. Работата никога не свършва, баба. Не свършуе се работа. Имах една друга баба, баба Бисера, тя почина на 104 години. Да. И тя ми вика, от работа чедо не се забогатява, а се загърбавява. Така е истина. Така е, мука е било, синко. Мука. Мука човешка. Добре, вашата почивка, вашата забава, в какво се изразяваше? Жетва и копание. Жетва и копание, той ми е почивката било. Така е, вика баба Линка, обаче се съживява, щом започва да ми разправя как най-обичала ручък да прави. Ще рече обяд. За хората, дето са на полето да жънат. Нашата бабка, млада невеста тогава, ще отиде, ще замеси тестото, ще натъкми огъня, бърканица ще избърка, качамак ще навърти. Хубав ручък да направи, че тогава хората много зор по нивята са виждали и силна храна им е трябвала. Толкова ниви имала баба Линка, ама млада без мъж останала. Та като удържавили земята, тя се зарадвала. Ох, рекла, вземете ги нивите. Уморих се от работа. Бабо, ти има ли кой да научиш сега да плете така, да преде така, както теб майка ти те е научила? Не, никой не има желание. Аз имам желание, бе, бабче. Ма аз мога да преда, май. Не знам, пробвала съм някога. Искаш ли да пробваме да ми покажеш? Да. Ще ми покажеш ли? Ще ти покажа. А чепкана ли е тая вълна, бе, бабо? Май... Май си не. Май си не, ама пак ще става. Леле, бабче! Яко е хубава вълната. Я би ти напрела и изплела. Бабо, дай ми сега и аз да пробвам малко. Дай ми, бе, бабче! Сега. Не ми се смей, ти мислиш, че не мога. И аз мисля, че не мога, обаче знам, че трябва да пробвам. Дай се. Заповяда. Мерси. Хурка, уважаеми зрители. А дето заводе сега. А не мога ли само да я хвана под мишницата? Не. О, пазуко. И сега тук имам колани разни, я да видя. Така. Не, бабо. Трудно е. Чакай се. Трудно е. Ох, бабче. Тебе си тук да се вържа горе.
И тега и... Ти как го забоде? Ама не ти е извлачена вълната, бабче, бабче. Вълната, той е челоча извлачена. А я като се извлачим, той ще увием на кабелки. Преде се екстра. Баба Линка сякаш е дала от живота си за другите и е забравила за своя. От ранна пролет до късна есен все едно знаела мотиката и греблото. А дойде ли зимно време, изпод ръцете й дебели юргани излизали, шарени покривки везала и хубави дрехи шиела, дебели чорапи изплитала. Нощем готвила и чистила. Цял живот работа, работа, работа. Тогава се уморявала, но днес ми признава, луда бех, чедо, за работа. Тегне и, че сега не може да работи. Гледа дъщеря си как копая градината, пък на нея тъжно и става, че и тя не може да подхване мотиката. Помниш ли, бабо, как го срещна твоя мъж? Помня. Още помниш? Разкажи ми. Най-напред бехме частна. Не имаше още стопанство. Да. И аз съм отдила на нивата за царевица. И отдоле идвам по шосето и срещам мъж с кола. И той ми вика, защо не сме заедно нагоре, а да не надолу. И имам и вече никога. Рече ми нещо ти. И я вече слухтим да го видим. И ти така. Градинка има баба Линка, но е мъчно, че кокошчица няма, ни кравичка. Нема кой да коси сено, чедо. Селото не е това, което беше. Поне е още здрава. Малко лекарства пие баба Линка и никакъв алкохол. Постничко обича да хапва. Казаха ми, че за теб чистотата е много важно нещо. Да, да. Сама си се къпем. Сама си се обличам. Решим. Добре, кажи ми това стихотворение за буквите. Аз, буки, веди. Аз и буки, веди, благо, добро е, живете, зело, земя. И же и, како люди мислете наш, он покой, да ти слово твърдо, укферт. А на френски ми казаха, че броиш цифрите. Ан, я тра, катр, сен, сип, сет, нини, обдис, до 10. Боже ми, Боже. Кой те научи, бабо, на френски ти да броиш? Епа, на училище съм била, трети клас. А ходила ли си във Франция? Я не съм ходила в Белоградчика, а в Франция тръжи. Бабче! Горе-долу съм научила на някои думи. Добре, бабче, ще те оставям, че ме е страх да не те уморя. Да идеш да си полегнеш пак. Нечу. Нечу. Искаш да си говорим. Така. Много ми беше приятно да те видя. Ну да, косинко. Много хубава бабка си. Много ми е приятно да виждам усмихнати хора, въпреки че старостта не винаги дава поводи за усмивки. Благодаря ти много, че се срещнахме. Да. Благодаря ти, бабо. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Последвайте групите ни във Facebook и Instagram. Кръстили сме ги отблизо и качваме ново съдържание редовно, което е хубаво, защото иначе рядко се виждаме. Само веднъж седмицата. Апропо, следващата ни среща ще бъде отново следващата неделя, точно в 11. До тогава ви пожелавам хубава седмица и довиждане!